Започваме поредицата, в която ще ви показвам някакви неща от ежедневието ми. Доста хора ме питат. Нека да видим как ще бъде, дали ще бъде интересно на хората. Ще правим седмични влогове, като всеки ден ще показвам някакви неща от ежедневието ми. Разбира се, ако ви е интересно, ще продължа да го правя. Ако не, здраве ден, но да, днес е първи ден. Намирам се в Ring Mall, тъй като трябваше да си преподпишат договора към моя мобилен оператор. Вече от над 3 седмици спазвам и хранителен режим, както знаете, но днес си позволявам малък чит. Ще изям един сандвич от KFC. След това ще излезна малко тук пред мола да се поразхода и ще си поговорим за някои други неща, свързани с SmartBall, какво смятам да правя през лятото с прогнозите и изобщо какво предстои, така че стойте и чакайте да се включи отново. Приключихме го това KFC, обаче отивам да си взема нещо за пиене без захар, тъй като нищо не ми хареса адекватно без захар на самото KFC, така че отиваме долу да си взема нещо за пиене без захар. После ще излезна навън малко се поразходя и ще си поговорим за предстоящите неща в SmartBall, какво ще има, какво няма да има лятото, как ще премине, влогове, лайфове и така. Приключих си храненето, свърших някакви други неща в мола и сега излезнах малко отвън. Може да си поговорим какво предстои да се прави по сайта лятото, каква ми е програмата за лятото. Горе-долу, разбира се, тъй като нищо не е 100% сигурно. Намерих си неща без захар. Достатъчно вредно за днес беше този сандвич от KFC. Взех си един протеинов кукис и си намерих нещо, което така отскоро е в моето полезрение. Взех си една такава фанта без захар. Фанта Tutti Frutti Taste без захар. Препоръчвам, ако някой също като мен се опитва да спазва някакви неща и да влиза в някаква по-адекватна форма и да не се тъпчи с бокуци тотално, като разбира се най-важното е да бъде намалена или ако може да бъде спряна захарта изцяло. Така че в момента всичките ми десертчета и неща, които ям, са без захар. Но да, тази фанта със сигурност я препоръчвам, показвам ви я пак, защото е брутална фанта без захар. Какво се случва с SmartBall? Разбира се, продължаваме си, цяло лято ще има скандинавски лиги. Сега сме в края на сезона в NBA, така че си има още неща от NBA, докато приключат тотално плейофите. Разбира се, ще видим кой ще е шампиона в NBA. Също така, скоро започва след по-малко от 2 седмици световно клубно първенство. Ще има постоянно прогнози и лайфовете в TikTok, ще има постоянно и влогове, които ще качвам в YouTube канала или такива седмични, в които включват и част от моето ежедневие, разбира се, ако ви е интересно, както и неща, в които коментирам повече футболни теми. Така че лятото ще бъде изпълнено с спорт, няма да има абсолютно никаква пауза за новия сезон, като приключи световното клубно първенство. Вече ще почва българско първенство, квалификации за евротурнири, някои други първенства също почват по-рано, така че ще си има цялото лято спорт, няма от какво да се притеснявате. За новия сезон ще бъде добавен на сайта и тенис. Надявам се в един момент да влезнат и бойни спортове, мислим и за хокей. Изобщо, както ви казах, със сигурност SmartBall ще продължава да се развива. И наистина искам да бъде най-големият спортен портал в България, на който може да влезнете и да получите информация и полезни неща за абсолютно така всеки от по-популярните спортове. Като започне новия сезон, там вече ще видим как се движат нещата. Разбира се, влоговете от мачовете, както от България, надявам се да може да се случват и от чужбина, но това е свързано и с някои други въпросителни. Първо ще си говорим за тях. Като цяло това, което се случва през последните месеци, видях, че влоговете от мачовете ви харесват, видях, че на хората им е интересно какво правя, има доста въпроси, скоро ще има и някаква Q&A сесия в TikTok на някой лайф или пък може да ми изпращате на лично съобщение въпроси, накрая като събера повече въпроси да отговоря в някое видео, така че чувствайте се свободни да ми задавате въпроси. Предлагам това да се случи на лично съобщение в TikTok. Не искам да се получава някакви така безкрайни коментари с хора, които си позволяват да пишат и простоти. Разбира се, знаете, че аз не толерирам такива неща. Винаги съм за да, когато има някаква градивна критика, винаги я оставям, винаги я взимам под внимание, но знаете, че когато има някаква простотия и се минава така границата на нормалното и границата на добрия тон, тези неща не ги толерирам нито на лайфовете ми в TikTok, нито под видеята, които качвам в YouTube. Да, благодарение на това, че харесвате клиповете в YouTube, влоговете от мачовете, тези неща ще си продължат. Вече сме почти 1000 човека в YouTube, затова ще помоля всеки, който някакъв тежък летящ натрапник се опитва да ми развали видеото, няма проблеми, ето го отново, не знам какво желая. Да, затова е важно за мен, моля ви, който желая, абонирайте се за този YouTube канал, постоянно ще има спортен контент и някой път някаква част от моето ежедневие, на който му е интересно, разбира се, на който не му е интересно, ще си гледа само спортния
контент, нещата свързани с смартбол, прогнозите, развитието на сайта и защо какво се случва. Цената все още си е 9,99, тъй като има страшно много въпроси. Да, възможно да има някаква промяна на цената от новия сезон, като вкараме и баскетбол и другите неща. Просто поддръжката и съществуването на сайта стават все по-скъпи. Както знаете, все пак сме си напълно легална фирма, плащат се данъци, плаща се всичко. Поддръжката на сайта, хората, които правят баскетбол, хората, които ще правят тенис, изобщо всичко си струва пари. Постоянната ежедневна поддръжка на сайта. Така че може в един момент да има леко увеличение на цените, но казвам леко, няма да има нищо драстично. Това нещо всеки, който ме следи, знае, че си държа на думата. Идеята е буквално всеки да може да си позволи да има достъп до сайта. Така че това ще се случи за напред. Днес сме ден вторник, ще снимам до края на седмицата всякакви, ако има нещо по-интересно от ежедневието ми, за да може да сгуба някакъв по-интересен седмичен влог. И така, продължаваме. Благодаря наистина на всеки един от вас, тъй като благодарение на вас съществува смартбол. Виждам, че на хората им е приятно нещата, които така говоря. Сега, като бях на матча на финала на ЦСКА Лудогорец, доста хора ме спряха да си говорят с мен, да се снимаме. Беше супер забавно. При положение, че на хората им е приятно и така нещата се получават, със сигурност трябва и желая, разбира се, да продължавам да правя контент и в YouTube, и в TikTok, така че това е за сега от мен. Продължавам си денят. Може след малко да се върна в ринг. Мога има и такива столчета за масажи, на които обичам да се пускам. Да, разбира се, нямат нищо общо с истинския масаж. Ама като няма истински масаж и това е някаква опция, така че ако има работещи столчета долу за масажи, може да отида да си направя един. Сега ще си хапна кукиса, който е без захар, както и фантичката без захар, и продължаваме с ежедневието. До скоро! Правя си една доста къса разходка, малко след храненето. Днес нямам тренировка, защото понеделник, което беше вчера, имах кросфит. Утре, което е сряда, също имам кросфит, така че вторник обикновено гледам да си почивам малко. Но все пак ще направя някакви крачки. Може вечерта да направя още крачки в района, където живея. Но да, като цяло 2 пъти кросфит, 2 пъти щанги, 2 пъти преходи в гората и един ден почивка. Горе-долу това ми е програмата. Пак ви казвам, не съм фитнес гуру, не е нужно никой да ме слуша. Въпреки че тренирам от страшно много години. Завърших ми спортната академия, изучавал съм предмети, които са ми дали нужните знания, свързани с храните, които човек приема изобщо кое какво съдържа, но въпреки това не се смятам за фитнес гуру, разбирач или каквото и да било. Никой не е длъжен да ме слуша. От около 3 седмици спазвам вече някакъв адекватен хранителен режим. Тренирам доста повече. Така че ще има част от тези неща във влоговете. Разбира се, не смятам да снимам някакви конкретни тренировки. Да, може от време на време да се случва, особено ако тренирам навън, но тренировки в залата или тренировките по кросфит по-скоро няма как да ги снимам. Но да, от преходите в гората знаете, че редовно снимам. Така че все пак ще показвам някакви неща, на които му е интересно. Винаги, когато някой ме е питал въпроси, свързани с храненето, с тренировките, аз съм отговарял, но подчертавам, това не е фитнес канал. Не се имам за фитнес гуру, така че продължавам по същество. След малко приключвам с тази разходка тук, която е отвън, и ще видим къде ще му отведе края на деня. Дойдох малко и на тия столчета с масажите. Не са най-добрите, честно казано. Ще се пусна за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, не знам колко минути. По принцип не са най-добрите, вършат работа е така само малко да разпуснеш. Просто вчера тренировката по кросфит беше брутално тежка. Утре пак има такава тежка тренировка, така че се пускам за някакви къси минути тук на това столче. Свърших си другите неща, преподписах си договора с мобилния оператор. Хапнах малко вредна храна, след което хапнах полезна храна. И направих една разходка. Мале, този стол направо ще ми изкара прешлените, заклеям се. Както върши някаква работа, стискат и краката, надуват и на ръцете. По-добре от нищо. По принцип обичам такива столове, но повечето пъти такива публични, обществени столове са малко гадни. На някои места има и хубави, разбира се, по-новите молове с по-нови столове, готино. Сега това, пак ви казвам, не е най-приятното, но върши някаква работа, така че ще се пусна за 7, 8, 10 минути и след това се прибирам към нас, тъй като имам да работя по някои неща по сайта. Има за днес са качени доста прогнози от има женски футбол, национални отбори, така че леле.
Добре, айде, до скоро. Вече сме на следващия ден, имам тренировка по кросфит след около 1 час. Преди това дойдох до Манастирски ливади да разгледам в един магазин за електрически кросови мотори. Не знам дали ще ми позволя да снимам там, но искам да разгледам някакви неща, след което съм на тренировка, нямам кой знае какво чак толкова да снимам днес. Така че от ден, всъщност да, вече сме ден сряда, исках да кажа, не знам какво казах, но сряда сме, не знам какво ще снимам, идвам да разгледам и ще видим какво ще стане. Много ме кефа, май ще си взема едно. Както живея близко до гората, къщата ми е на... Токи са тия моторчета, ще видим какво ще стане, ама наистина са жестоки. Доста яко да се обикаляш по гората с тях, вече могат да се регистрират напълно легално. И то буквално за 2 часа, дори не ходиш до кап, тъй като моторът е нов. Буквално за 2 часа мотор е регистриран, по-малките могат да се карат и с книжка за кола. За по-големите трябва, разбира се, категория за мотор. Доста готино за забавление. Става и за забавление в гората, става и за каране по улиците, така че особено за лятото бих казал, че е топ да си вършиш работа, да се забавляваш, всичко в едно. Цените им са около 10 бона на тези, които могат да се регистрират. Говорим за по-малките, по-големите са по-скъпи, но ще видим, доста така ми харесват. Време е да ходя към фитнеса, защото след около 40 минути ми започва тренировката по кросфит. Така че потегляме към фитнеса, няма как да снимам от тренировката по кросфит, не е много удобно, група сме, а и ходя така сравнително отскоро там. Така че може би няма да снимам там по тренировката, но все пак, ако мога, ще снимам нещо. Добре, на време съм за тренировката. Даже успях да мина да купа храна на принцеса Донателла Гато Ювентино. Знаете, Дона е тежък фен на Ювентус и на Локо Пловдив. Който няма виждал, заповядайте на лайфовете в TikTok, за да я видите. Черно-бяла котка, фен на Ювентус. Качвам се във фитнеса, почти дойде време за тренировката. Както казах, може би няма да мога да снимам, но правим тренировката и после се намираме. Айде! Край на тренировката. Game over съм направил пребиване. Тежка тренировка, обаче така трябва. Сега почивка 5-10 минути, събирам си нещата, прибирам се и идвам на лайв в TikTok от 22 часа. Разбира се, когато виждате това видео, то лайв вече ще е минал, ама надявам се да съберем пак доста хора на лайв и да бъде яко. Приключих с тренировката, доволен съм. Вече няма и толкова много хора в залата. Отивам да се оправим за лайфа, айде! Нов ден, вече сме четвъртък. Пак отиваме до добрия стар Ринг Мол, тъй като пак имам работа там, трябва да ходим до банката. И някакви други неща да си свърша. Ще видим дали ще вдигам щанги днес. Отново има лайв вечерта за мача между Испания и Франция. Така че ще видим какво се случва. Но ако има нещо друго интересно, пак ще го снимам. Тия дни са малко лежерни, може да няма чак толкова интересни неща за снимане. Ще има утре със сигурност преход в гората, ще снимам прехода в гората, но ако има и други интересни неща, ще ви показвам. Както ви казах, отново сме на добрия стар Ринг Мол. Често идвам тук, така че често може да има видео от тук. Имам си да си върша някакви задачки. Дойдох до банката, или по-скоро до един конкретен банкомат. Взех си едно късо сладоледче в унийка. Вече много рядко си позволявам такива неща, но сега ще ударя едно сладоледче в унийка. Изяждам сладоледа и ще си поговоря малко за пресконференцията на Пауло Нога и Душан Керкес. Приключихме с това сладоледче, малко да си поговорим. Пресконференцията на Пауло Нога и на Душан Керкес беше малко над 1 час и половина. Да кажем, че по едно време Душан Керкес трябваше да си тръгва, защото имаше планувано пътуване. Тъй като цяло повечето въпроси бяха към Пауло Нога, тъй като това беше, така да се каже, първа изява пред журналисти в свободен стил, където всеки може да се задава въпроси. Преди това Пауло Нога беше направил една така по-голяма и грандиозна презентация с слайдове, но тук вече му се задаваха повече въпроси от журналисти и повечето с ясната идея, че това е първият случай, в който има тази възможност. Повечето журналисти отправяха въпросите си към Пауло Нога, направиха ми доста добро впечатление. Разбира се, вече знаем за така добрия изказ, добрите разсъждения на Душан Керкес. Доста хора ме питаха и вчера на лайфа защо
смятам, че Керкес е подходящ. Разбира се, това нещо го отбеляза и Пауло Нога. Разглеждани са около 46 кандидатури, не кандидатури, ами 46 профила на хора, които са потенциални треньори за ЦСК. В крайна сметка Душан Керкес познава много добре първенството, играчите, отборите. Също така, за разлика от Александър Томаш, Керкес каза, че един треньор винаги трябва да има план А, план Б и план С. Виждали сме как в началото на изминалия сезон, когато Ботев бяха в силна форма, играеха с лекота, играеха доста офанзивен футбол. След това през втория сезон се случи период, в който Ботев имаха липса на атакуваща мощ. Имаха доста проблеми в мачовете си. И тогава Душан Керкес започна да играе доста по-дефанзивно и резултатите отново се върнаха. Да, разбира се, с не чак толкова красива игра. Това отбеляза вчера Душан Керкес, че няма как който да било отбор в света да печели всеки мач с невероятна игра. И че на него много му се иска да бъде треньор, който винаги печели с красива игра, но няма как да го гарантира. Тъй като има мачове, които просто не вървят и ти трябва да вземеш ходове и решения по време на мача, които просто да ти донесат победата. Напълно прав за това нещо. Няма отбор, който да може всеки мач да печели с лекота и с красота. Така че това също прави добро впечатление в профила на Душан Керкес. Също така Пауло много отбеляза, че има сходни виждания за играта за футболистите, които са необходими на отбора и изобщо за развитието на първия отбор. И не на последно място това, че Душан Керкес е доста така добър и земен човек. Смятам, че това са качества, които са задължителни за един треньор на който да било футболен отбор. Лично аз така не крия симпатиите си към Душан Керкес. Разбира се, нищо не се знае, напълно е възможно и той да не постигне успехи, но смятам, че трябва да застанем зад треньора и ръководството, да му дадем право на изява и треньора сам да докаже бива ли го или не го бива за ЦСК. Така че лично аз ще дам своят вод на доверие към Душан Керкес. Пауло Нога също направи много добро впечатление. Отново с изказванията си прави впечатление, че освен високата компетенция, която има в света на футбола и за трансферите, и за детско-юношеския футбол, който е негова специалност, изключително чисто човешки на доста от въпросите отговори по много човешки начин, който показва, че изключително земен и здраво стъпил на земята човек. Да, чета наляво надясно, че има някакви хора, които изпитват съмнения относно качествата и уменията на Пауло Нога. Аз ви казвам, че човека има много качества и много футбол в главата си. Сега той сам отбеляза, че няма как да се ангажира с срокове. Даде пример с ПСЖ, които са спечелили Шампионска лига след 15-та година от инвестициите. Разбира се, тук конкуренцията не е Шампионска лига. Едва ли ще отнеме 15 години. Аз лично дадох моята прогноза, че според мен до 2-3 сезона ЦСКА ще станат шампиони. Също така беше потвърдено, че ЦСКА ще спазва правилото 4, или иначе казано да играе с поне 4 българи в титулярния състав, което е много добре. Това означава, че ще се търсят лятото доста качествени българи. Доминик Янков днес излезе информация, че вече е договорен. Виктор Попов от Черно море и изобщо ще трябва ЦСКА да събере и добри българи. Аз съм доста за това нещо. Доволен съм от примера, който иска да даде ЦСКА. С Пауло Нога каза, че причината за това е неговото разбиране и разбирането на клуб като ЦСКА, че това е за доброто на българския футбол и щом от ръководството на футболния съюз са го решили, значи е хубаво всеки отбор да го спазва, без значение дали може да си позволи да си плати, тъй като това е в полза на бъдещото развитие на българския футбол, така че ЦСКА няма намерение да си плаща тия 400 000 лева, по-скоро ще си играе с нужният брой българи, което е изключително добре. В крайна сметка, на мен ми харесва тази пресконференция, разбира се, това са само думи, но по някой път те имат голямо значение, защото сме ставали свидетели на доста неадекватни изказвания през годините по пресконференции, особено на треньори на ЦСКА, така че аз давам своя кредитно доверие към Душан Керкес, към ръководство на ЦСКА. Пауло Нога каза, че не може да обещае титла още през следващия сезон или нещо конкретно, но гарантира, че след една година ЦСКА ще на много по-високо ниво като развитие и като клуб и като отбор. Аз продължавам да твърдя и още след загубения финал за купата и след пропиляния бараж казах, че
Въпреки всичко, за мен ЦСКА върви в правилна посока. Да, ще има отново коренна промяна. Както каза Павло Нога, това ще бъде пореден нов цикъл с нов треньор, но в крайна сметка цялостно на почти всички нива в клуба се работи правилно. Има и финансирането, така че ЦСКА ще постигне успехи според мен. Продължаваме с ежедневните задачи. След малко може би ще си тръгна от тук. И ако има нещо друго по-интересно ще стигам. Още не знам дали днес ще стигна до тренировка, тъй като вчерашната тренировка беше супер тежка. Не съм сигурен дали днес ще отида да тренирам, но това нещо ще го реша след малко, така че чао за сега. Испания победи Франция с 5-4 в невероятна футболна драма. Или поне така изглежда от резултата 5-4. В крайна сметка резултата в един момент беше 5-1 за Испания и честно казано игрово на този етап от мача не изглеждаше, че Франция може да се противопостави по какъвто и да било начин. Последваха доста смени, промени и видя се, че Испания върнаха тотално гъста и Франция стигна до 3 гола, за да стане 5-4. Накрая имаше една-две атаки, в които може би имаше шанс резултатът да бъде изравнен и да стане тотална драмата, но лично за мен в хода на матча не остана съмнение, че Испания е доста по-добри отбор в момента. Като изключим първите 10 минути, между другото, първите 10 минути на матча Франция играха по-добре. Но след първия гол на Испания на терена имаше един отбор. Какво е вашето мнение за матча? Ми бъде интересно, може да напишете в коментарите, въпреки че когато гледате този клип, матчът ще е минал вече поне преди 3-4 дни. Аз бях дал прогноза напълно безплатна, Bad Builder над 8 корнера и над 2 картона спечелихме от тази прогноза, така че съм доволен. Допреди малко бях на лайв с клиенти и с други хора в TikTok. Беше супер готин лайв, наистина много съм благодарен, така че който желая влизайте в TikTok на лайфовете. Вече сме се събрали така едно много добро мини общество, хора, които си помагаме, наблюдаваме, коментираме, анализираме заедно мачове и любимата ни игра. Беше много готино, много хора спечелиха, беше супер забавно. След което реших да направя една малко така късна разходка, да направя някакви крачки. Не мисля да ви отекчавам кой знае колко. Тази разходка по това време вече е почти 1 часа през нощта. Аз обичам да правя такива спонтанни разходки по никое време, когато почти няма хора навън. Утре е ден петък, може би пак ще бъда на лайв вечерта, може да ходя в гората да правя преход и да снимам. Ще видим, може би ще коментирам по-надълго и на широко и назначението на Душан Керкес начело на ЦСКА, разни трансферни слухове за българските отбори, а и такива за отборите, които ще участват на световното клубно първенство, тъй като те вече могат да правят трансфери и го правят. Продължавам с разходката и скоро се намираме. Точно свършвам с тренировката, не съм снимал почти нищо днес, миналите дни не съм снимал кой знае колко, за което се извинявам, но просто съм обещал да започна седмичните влогове и за тази седмица ще бъдат малко по-интересни неща и повече разговори от мен. Разсъждения, просто такъв е периода, сезона свършва. Няма да криеш, тази седмица имам и много неща, които са така лични и чисто изключително напрягащи. Но в крайна сметка трябва да се говори за тези неща. Може би до сега не съм бил почти никога емоционален на лайфове или в видеа, не съм говорил такива неща. Говорите си като цяло предимно за футбола, за спорта, за нещата с прогнозите за смартбол. Но в крайна сметка всеки човек има моменти, в които му е трудно или се случват неща, които не зависят от него. Това е нещо, за което искам да поговоря. Иначе да, петък свърших си тренировката. Само един ден не съм тренирал тази седмица, което е добре, въпреки че не се чувствам окей чисто психически, си върша нещата, спазвам някаква дисциплина. Разбира се, от работата по сайта и прогнозите няма какво да коментираме, те са си постоянни, но и всички други неща, които по принцип мога да скипна или да пропусна, не го правя, спазвам някаква дисциплина и си върша всички други неща. Защо казвам всичкото това? Защото ми е пределно ясно, че има страшно много хора, разбира се, всеки нормален човек, без значение с какво се занимава, какво работи. Най-вероятно има моменти, в които се чувства сякаш това, което върши, не се вижда за останалите или пък много от нещата самия той няма пълен контрол над тях. Да кажем, че се чувствам нещо подобно, давам абсолютно всичко от себе си за всичко, с което се занимавам, и за сайта, и за смартбол, и за всичко в ежедневието ми общо взето. И на моменти обаче има неща, които не зависят от мен, не се получават както искам и по принцип на моменти ми влияе.
влияеми, но е хубаво да свикнем. Аз още преди години, когато не знам дали съм споменавал, мене не ме е срам, да, ходил съм на различни психолози и така нататък. Научих нещо много ценно от една от психоложките, при които ходих, че трябва да спреме да се възприеме толкова на сериозно, че има много неща в живота, които не са под наш контрол и не зависят от нас. И че в крайна сметка не сме чак толкова значими, колкото си мислим. Разбира се, това не означава да не правите всичко по силите си, за да се развивате, но когато имате някакви разочарования или неща, които не се получават по начина, по който искате, трябва някакси да ги приемаме по-спокойно. Всеки един от нас. Да, признам, че ми е доста трудно тези дни, но това са неща независещи от мен. Аз знам, че в работата ми и в другите неща в живота ми правя наистина каквото мога. Което би трябвало да е достатъчна мотивация само по себе си за всеки един човек. Ако вие знаете, че това, което правите, го правите от сърце, че го правите с желание, че го правите като хората, било то на работното си място, в личния живот, отношения с приятели, гаджета, жени и така нататък. Ако вие, когато си легнете вечерта, знаете, че сте честни със себе си, че наистина давате всичко от себе си и че се опитвате само да се развивате себе си и да помагате с каквото можете на близките си, оттам нататък трябва да сте напълно спокойни. И всичко, което се случва и не е под ваш контрол, не трябва да ви влияе. Знам, че е трудно, аз самия си признавам, че не успявам да го направя винаги, че много от случаите ми влияе и то много. Честно казано, днес така се разви денят, че нямах никакво настроение нито за тренировка, нито за нищо, но в крайна сметка е петък, после имам лайв. Разбира се, когато вие видите това видео, този лайв вече ще е минал. Днес петък играят Норвегия и Италия, квалификация за световното първенство. Събота и неделя няма да има лайфове, тъй като събота ще си почина, неделя съм на рожден ден на близък мой приятел. Така че... Но не се приключва тази седмица до тук. Утре е ден събота, в който ще ходя да правя, ако не вали, ама и да вали, може би ще отида, трябва да правя преход в гората, имам да си направя маршрута. Така че утре по всяка вероятност ще бъда в гората, ще снимам, пак ще говоря някакви неща. Утре вече ще си поговорим повече за Пауло Нога, за Душан Керкес, за ситуацията в ЦСКА. Вече засегнах тази тема и в миналите дни, но се появяват постоянно нови новини за бъдещи трансфери в ЦСКА, напускащи, пристигащи, така че винаги има за какво да се говори по темата ЦСКА. Както разбрахме, българското първенство започва между 18 и 22 юли, така че почивката е изключително къса. Световно клубно първенство, финала в NBA, скандинавски лиги, така че национални отбори също така. Така че понеже много хора ме питат, няма да се спира изобщо работата по сайта, ще си има прогнози постоянно. За началото на новия сезон трябва да има и баскетбол, няма да спира да се работи, ще се работи постоянно и още по-здраво. Нови спортове, нови неща, знаете, че аз няма да остава смартбол да не се развива постоянно, просто идеята е постоянно да има нови неща на сайта и да се развива. Относно нещата, които ни се случват и не зависят от нас, по някой път просто трябва да ги преглътнем, да продължим да работим и да се развиваме така, че когато сме сами със себе си, да можем да сме спокойни, че наистина не лъжим себе си и живота, наистина правим всичко по силите си. В крайна сметка, вярвам, че в един момент всеки ще получи това, което заслужава. И ако се борите с някакви неща в живота, било то бизнес, професия, развитие или каквото и да било и не получавате признание или одобрение от близките си хора като цяло, това не трябва да ви притеснява. Всеки човек си има неща на главата. А пък и в крайна сметка по това, кой как реагира на вашите успехи или неуспехи, можете да си направите изводи и преценка кой какво място взема във вашия живот. Така че, това е за сега от мен. Обичайте се, подкрепите се, ще има влог от гората евентуално утре и до скоро. Нов голям скандал в ЦСКА. Вратарят Иван Дюгеров е обвинен в предателство. Твърди се, че вратарят се е видял със свои бивши съотборници преди мачовете за полуфиналите за Купата на България с Черно море, че е пинал леко няколко бири, че е започнал да разкрива тактиката за мача на ЦСКА, при евентуални дуспи, кой къде изпълнява, изобщо бил снесъл сериозна информация. Така, появиха си скриншотове от чат на Иван Велчев, Кюстендилеца ги разпространи с някой, който разказва тая история в чат. Сега видях, че веднага още на първия ден се започна с заплахите по адрес на Дюгеров. Знам, че в България хората бързат да обесат виновния, но в случая не знаем дали е виновен. Днес излезна официалното обращение на Дюгеров, който отрича абсолютно всички обвинения и казва, че ще се стигне до съд, за да защити и да изчисти името си.
Да ви кажа честно, този чат по принцип не доказва нищо, защото това е просто един чат, в който някой разказва тази история. Това не са неща, които е писал самия Дилгеров. Да кажеш Дилгеров да ги е писал тия разкрития на някой в Viber или някъде другаде и да излезе това, което е писал той. Това е просто един разказ в Viber или не знам там в коя програма на някой. Ако не излезнат по-сериозни доказателства за това твърдение, смятам, че не е редно да бързаме да заклеймяваме Дилгеров и като цяло, да, разбира се, съгласен съм, че ако това е истина, той трябва да си понесе последствията, да бъде изгонен от ЦСК, да бъде глобен и изобщо да си изтърпи целият хейт, който ще се стовари върху него. Но не виждам как един такъв скриншот от подобен чат е доказателство за това твърдение. Затова нека не бързаме и нека изчакаме да видим дали ще излезнат още доказателства за това нещо, което твърди Иван Велчев, кюстендилеца. Изобщо, какво е вашето мнение по този случай с Дилгеров? Според вас направи ли го или не го е направил и реално трябва ли да изчакаме още информация, защото според мен това в момента е крайно недостатъчно, за да сме категорични и да сложим вратаря на гилотината, така да се каже. Чакаме развитие по случая. Казват, че имало още доказателства, ще трябва да ги видим, да ги изчакаме, но се говори за съд, тъй като разбира се, ако се поставя на местото на Дилгеров и предположим, че той няма вина и не е направил това нещо, е нормално да иска да си изчисти името. Какво е вашето мнение, може да напишете в коментарите. Аз смятам, че не трябва да избързваме и докато няма категорични доказателства, нямаме право да съдим чак толкова категорично вратаря на ЦСКА.